Сега, когато имам елексира на суперграмадното гигантство, ще стана достатъчно голям, за да скрия слънцето! Ти, ще дойда за теб. И за теб. Може би и за теб. Но със сигурност за теб. Янг-ранг. От всички дни, в които можем да се бием с Карл, Злата хлебарка магиосник. защо днес? Трябва да уча за изпита по уфоистория. Много важно. Много важно? Ти въобще не си учил. Не се ли притесняваш? Не, имам план. Свят на хаос и безредие, брат и сестра, спасяват света. Тя го направи. Ин владее мистични умения, използва заклинания и енергийни сияния. Янг побеждаваш Чихуауа. Цепя, смазвам. Техен учител е пандата Йо, сърдит и стар от глава до пети. Свят на хаос и безредие, брат и сестра спасяват света. Когато сила и магия се обединят, планът на врага ще провалят. Карл! Идва, мамо. Приченията на Ин и Янг. Качвай се в колата, Роджер, веднага! Твърде много Янг формация. Аха! Какво ще кажеш сега, господин Светещо кълбо? О, проклети думи! Бодли, толкова са много! Няма по-хубаво от видеоигрите, след като си набил лошите. По-добре седни да учиш. Спокойно, имам план. Всичко е част от плана. Чихуауа! Ей, как върви твоят план? Ти въобще учиш ли? Не, рисувам картина, на която не уча. Но ето как учиш ти. Янг, никога няма да минеш на следващото ниво на уфу, ако се мутаеш така. Напротив, ще мина. Казах ти, имам план. Очилата на невероятния интелект ще измамиш само за да ме биеш. Такъв е планът. Защо ще го направиш? Издухах те, аз съм умна, къса те, издухах те. Като погледнем назад, бих могла да бъда и по-добра. Вярно е. Но понеже истината е абстрактна и необективна в солипистичната вселена, кой може да ти каже? Под дяволите! Време за изпита по УФО. А сега вашия домакин Бърт. Ей, защо ти не ни дадеш изпита? Защото е време за моята любима сапунка. Рицари на моите дни. Започвай, Бърт. Не го целувай. Това е злият му двойник. Добре, деца, знаете какви са правилата, така че да започваме. Кой? Гърмящата лапа. Правилно. Колко УФО учители? 5. Това са знание, справедливост, сила, търпение и Шърли Шелштайн. Да, Ин. Може ли да изляза? Не може. Правилно, не може. Танцът на потните шкембета 1492, Медисън, Уисконсин. Вак му. Тиранти. Не сме ли умни? Издухахте. Аз съм умен. Скъсаха те. Издухахте. Никога няма да свалят тези очила. Никога. Това боли. Внимавай! Извинявай, миличък, опитвам се. И същевременно се опитвам да гледам рицарите на моите дни. Работех здраво, за да открадна елексира на суперграмадното гигантство, а тези проклети деца го унищожиха. А защо просто не забъркаш още елексир? Нямам рецептата. Прекъсваме ужасната сапунка за ексклюзивни новини. Младо момче използва върховната си ултимативна интелигентност, за да издуха сестра си на изпита. Поздравления, млади човече, само така. Отлично. Може да не знам рецептата, но той да. Боже, нищо чудно, че болеше толкова. Не го целувай, това е злият му близнак.
Научи се да приемаш загубите, пръсноглавке. Беше само един глупав тест, на който те издухах. Тихо, Янк! Опитвам се да гледам филма. Какво? Досещаш се, че духът, за когото говори детектива, е малкото момиче, само че в бъдещето? Гълъбите символизират смъртта на мира. И всичко това е сън. О, да, страхотен си. Благодарим Благодарим ти. ти, хлапе. Току-що развали филма на всички! Извинявайте, господине. Ако продължавате да говорите, ще трябва да ви помоля да напишете рецептата за елексира на суперграмадното гигантство. Ето ти я. Не си ли сладур? Благодаря. Никол, нямам търпение да видя какво си ми подарила за рождения ден. Не се ли досещаш? Парфюм! И съдейки по формата на бутилката, доста ефтин. Футболна топка, консервена кутия, електронна игра, върната преди година поради висока запалимост. Приятели, можете вече да си вървите. Добре. Връзка Тритон, Пайо Джаба, пръстен на прилеп и шоколад на вкус. И пасираме. Сега ставам висок. Висок! Висок! Или широк. И така съм си зъл. Никога не са ме изритвали от рожден ден. Трябваше да ми благодариш. Още една секунда около тези тапаци и щяхме да умрем от скука. Добре, Янк, разбирам, че се забавляваш да си умен за първи път, но вече прекаляваш. Така ще кажеш, глупачке. Ей, мери си приказките. Извинете, аз съм само един изгубен чужденец. Бихте ли ми превели следните посоки? Последното е на суахили. Означава пълномаслено мляко, а не диетично. Аз и глупавите ми опити да намаля калориите. Благодаря, чао! Ами ако беше рецепта за таен еликсир? Толкова си сладка. И мисли, че знае повече от Янк. Знаеш ли, за малумна си доста очарователна. Уфобойците не плачат! Уфобойците не плачат! Аз ли го направих? Да. И знаеш ли какво още направи? Направи ме супер огромен. За да ти благодаря, ще те смачкам първи. Виждам, че си развълнуван. Казах! Добре, казвай, какво е станало? Глупавият ми брат, т.е. моят умен брат, непрекъснато ме обижда и изяде цялата закуска, за да вземе наградата и да измами на изпита. Да, знам. Позволил си му да мами? Така беше справедливо, след издухахте. Умна съм, къса те издухахте. Освен това, както пише в свитъците. Не можеш да станеш голям, карайки и другите да се чувстват малки. Сега остави на учителя Йо да си изпие газираното мляко на спокойствие. Последното си го измислих. Я почакай! Ще стана достатъчно голям, за да закрия слънцето. Ще трябва да ви помоля да напишете съставките на елексира на суперогромното гигантство. Бихте ли ме опътели, моля? О, Боже! Янк! Може да си голям отвън, но отвътре си оставаш дребна хлебарка. Да, знам, но сега съм голям отвън. Това е Геймбокс 1000. Не се тревожи, братко, тук съм! Дори да не те харесвам много в този момент! Нямам нужда от помощта ти. По-умен съм от теб. По-умен съм от всички. Внимавай! Гледай къде стъпваш. Ти гледай къде стъпваш! Ти си този с новите очила, които сложи горе-долу по същото време, когато стана голям гадняр и всезнайко! Махни очилата! Ти не си с всичкия си. Отлично. Борба. Върви добре. Време е да кажете лека нощ. Къде бях? А, да, добре.
Вземи си малко от това голямо светещо кълбо. Очилата те правят гадняр, Янг. Свали ги! Никога. Така ли? Трансформация! Момичешки очила. Отвратително. Чувствам се наистина ужасно заради казаното. Тъмнина! Дори повече от това, което исках. Добре, сега какво? Тихо, идиотке! Ей, никой не обижда сестра ми, освен мен. Не! Трябва да противодействаме на еликсира. Аз знам как. Нали затова учих толкова много? Какво е това? Гол съм! Ин, виж, наистина, съжалявам за... Няма нищо, Янг. Дълбоката рана заздравява, но заради лошата дума си ми длъжник. Какво ще правиш с тези? Не знам, може да те правят умен, но другите около теб стават жалки. Ей, имам идея. Тени на ядрената реакция на водородни въглеродни газове. Всеки табак, освен теб. Злите хлебарки магиосници не плачат. Господин, закривам слънцето с флакъл на аерозол. Злите хлебарки магиосници не плачат. Май плачат.